Дълбоко свързана съм с моето бебе. И нашата връзка расте все по-силна всеки ден. Тялото ми е силно, способно и подхранва бебето ми перфектно в третия триместър. Доверявам се на инстинктите си и слушам какво има нужда тялото ми и бебето ми. Бебенцето ми расте здраво, силно и цъфти в мен. Прегръщам промените в тялото ми с любов и благодарност. Спокойна съм, уверена и подготвена за пътешествието напред. Вдишвам почивка и издишвам каквито и да е тревоги, знайки, че бебето ми чувства мира в мен. Всяко движение, което почувствам, ми носи радост и увереност в силите на моето бебенце. Храня тялото си и моето бебе с любов, грижа и позитивност. Приветствам тази красива глава от майчинството с отворено сърце. Бебето ми и аз сме заобиколени от любов, здраве и защита. Търпелива съм към себе си и се доверявам на естествените процеси на бременността. Благодарна съм за всеки майлстоун, знайки, че бебето ми расте красиво и добре. Сърцето ми е отворено и съм готова да посрещна бебето ми, когато времето дойде. Поушивам си, когато имам нужда, знайки, че това е добре за мен и за бебето.